В това видео ще ви покажем как се създава проект, кой може да участва в проектите, как се съхранява информация и как да добавите външни лица в проект. За да създадете проект, влизате в екрана Проекти от главното меню Управление на проект и натискате бутона Създай нов. Показва ви се екранът за създаване на нов проект. В него попълвате информацията за проекта, като първо добавяте специфичен код на проекта, име на проекта, което не може да се повтаря с имената на други проекти. От лупичката избирате изпълнител на проекта. Това става от списъка с служители. В него се показват само служителите на фирмата, без външни лица. След като сме добавили изпълнител на проекта, избираме контрагент. Отново от списък с контрагенти, който ще се включи в проекта. Програмата автоматично добавя лицето за контакт, което е оставено по подразбиране, като ние можем да го сменим, натискайки падащото меню. От бутона Участник можем да добавим участник към проекта, който не е нито изпълнител, нито възложител. Това става от отворилия се прозорец с потребители, където можем, освен служител, също така и външно лице да добавим като участник. Освен потребителя, трябва да добавим и роля на участника, която се избира от падащото меню. След като сте добавили участниците в проекта, е време да добавите цялата ви нужна информация за проекта под формата на файлове. Тя се запазва и е на разположение в страницата с детайли на проекта. След което избираме група на проекта като задължителна, приоритет, който също е задължителен, в случая избираме спешен приоритет, след което добавяме начална и крайна дата на проекта. Попълваме описанието на проекта, което е задължително, и натискаме бутона Запиши и затвори.